Но когато имах предвид, че правиме там музей на неуспелия диктатор, аз имах предвид не на лично музей на Бойко Борисов. Неуспели диктатори има много. В смисъл, ние ще съберем всички неуспели диктатори в неговата къща. Няма да е само той. Така че няма в никакъв случай да се ограничим. Нали? Не е лично заяждане в този случай. Просто става дума за една културна ценност на София. Аз съм убеден, че това би било интересно и може да стане притегателен център в банки за културен туризъм включително. Така че не съм се отказал от тази идея, напротив, очаквам с нетърпение решението му, той между другото не е отговорил на това ми предложение, сигурно няма и да отговори.